Купете си геймърска конфигурация на GRX от desktop.bg с промокод G47 за 3% отстъпка. Всяка поръчка помага на мен и канала ми. Здравейте всички, добре дошли на поредния епизод на Ник Игрен Паладин. Една поредица, която се харесва доста и имаме нов герой в играта. Аз веднага си го взех, тъй като... Я да го видя какво представлява. Героя е саппорт, има AOE heal, има single target heal. Би с змия, която изглежда много готино, но не знам тази змия според мен е направена много... Секси е. И ультимейта ви е Massive Fear, което е много яко и стрелвате така едно топче, което се взривява и фирва всички и те почват да бягат наляво надясно и може доста лесно да убивате хора. Брат, как имаш толкова много пари? Аз цъкам от бетата и съм с около 10 000. Не, аз съм цъкал много в бетата. Вие не разбирате колко много съм цъкал. Аз просто от бетата не качвах клипчета. Сега ще вземем ето loadout. Като... не оцеля с хила си, му се намаля кулдауна с 2 секунди, което значи мога го спамя. Горда, което е масовия ми хил, има 2 секунди по-малко кулдаун. Като дашна с лидър, другия ми мобилния скил, имам 2 секунди movement speed. С това се хилвам, когато хилвам. И това дава movement speed на всички. Което значи, всяко тръгна да хилвам някоя, така аз получавам хил, пък ако се дашна, получавам малко movement speed за 2 секунди, което не е кой знае какво, ама... Ста! И така. Изстреляме с топчета. И ще си... Кога да си купим всъщност? Какъв е тяхния отбор? Знаеш какво, ще вземем резист. Да не умираме. 10%. Значи, ако това е да ми вкарва 10% по-малко демидж, това значи ли, че от 2500 хелт аз получавам legit 10% от тях като допълнителен хелт все едно? Оле, ние имаме яко хилъри. Да, фърдаме тази колба, която... Значи, тази колба като ти фърда на земята, не знам дали казах. Хилва моите и прави демидж на другите. Я съм се направил билда така, че като хилвам някой да се пълня аз. Много бавно презарежда героя между. Обаче пък като презаредите... Аре, елате тука, бе. Като презаредите... Изстрелвате една змия, която прави демидж. Йес, умри! Ноу! Бомбата! Йес, дашнаха! Между другото, тоя даш, който е с... Копчето. Даша ми, който ставам някаква змия и прилитам. А, шит, ма прави безсмъртен, което е готино. Те ще хилни моя. Вич, давай биса. Аз ще е много смел между, ще му фърлим на едно такова да контрираме. Не ме замервай, бе. Обаче, топчетата летят по някакъв много, много странна траектория, или как да ви обясня. Много е труден за целене, гледайте. Оле, колко хил му удираме на нашия. Той може да го уби. Гледай го е, той си на поинта седна безсмъртен. Но, той лагна! Убия то. Даш! Ще му дойдем в гръб. Презреждаме. Убихме го, ние сме прота, бе. Една колба на земята. Макса! Той ги разбавя между. О, не! Ерздала! Овертайм, бичес! Междуто, релоуда му е ужасен. Релоуда на този герой е отвратен. Вижте колко бавно презарежда. И фърля една змия, която мисля, че прави демидж. Днеска си купих новия и доста ми допада. Да, всъщност готин е този герой. Защото като саппорта му имате и DPS. Има, и ультимейта му е много мощен според мене. Защото ако ударите 5 човека с него, това е Massive Fear, което е... What the fuck? The Star Big се абонира 2 месеца подряд, 2 месеца! Трябва да обратно notification да изглежда по-добре, не мислите ли? Добре, знаеш кой, швърляй тази колба е там. Тя прави много малко между, по 20 някакъв натик. Е, това е фира ми. Ако се чудите. А добре, то ме избута. Сериозно зад тях. Ааа, умри! Фак, доме. Той ме избута буквално зад тях, за да мога да го убия, найс. О, мерси много за риса, бро. TheStarBG, мерси за подкрепата, 2 месеца подред. И между другото, трябва да правя този notification, трябва да го направя по-хубав, защото вижте как ни излизат. Едно съобщението излиза супер тъпо, трябва да говоря с сайта. God damn. Отбора ми ги оставих да набутат. Окей. Няма проблем, аз ще ги убия, аз съм най-добрия саппорт.
Оу, фира! Е, това е фира, да, като го удари. What the fuck се случва? Ноу, снайпан. Бък майма мел на узловещ в гърба. И сега ме оцелил, вижте. Хей, аз съм ти, но истински. Хареса ли тигата Shadow Warrior 2? Не съм я играл. Не мога да кажа. Вау, но те са просто... Да. Нашите DPS, май не убиват нищо. Какво си е взял? 5% more damage. Crazy motherfucker. Ще вземем хроно за 10% cooldown reduction. И ще вземем 20% reload speed, тъй като... Да, reload-а не е отвратителен. Явно правим damage. Купих си метал от сайта Infortress. Купих 20 метал, обаче ми даде само 14, а другия не ми го даде. Един метал с кам на тъпия сайт. Сигурен си, че не ти го е дал. Топиши, fuck you, team. Сигурен си, че не ти го е дал, ти трябва да си ги вземаш с ред офертите. Ако по принцип не ти дава да го вземеш сайта, значи или нямаш място в пакпака. Защото аз един път имах такъв проблем. Не ми даваше да си взема метала от сайта. Игра се оказа, че аз просто нямам място в инвентара. И ако пишеш на този, да ти направи сайта за проблема, го прати скрин, защото обяснение най-вероятно ще върне. Бичи ги, бе! О, шит! Ехе, фир чикен, още нещо! Хил! Стойте на поинта! Не! А, значи като релодна тази змия, която изстрелвам, стъмва! О, шит! И представете си някакъв билд за стъмване само. Ти жив ли си? Трябва ли ти хилт? Да видим, дадеш мога стъмна някой. Ноп, напълно кръв съм. Скрия за танка и това е. Не, бък, плиз! Не мога да го убия, бе, той е супер здрав. Вау, бък пак на главата ми скотна. Или просто си доходи до мене. Да, просто си доходи до мене. Оставаха би коста рект. Добре дошъл в стрима, бро, как си днес? Тук стават много епични битки между тази игра, доста фън. Той ще уби снайпера. Yes! Убил го. О май гад, колко маслона. Чуя, аз си хова, взем тоя хил. Обаче никой от нашите не може да му пробие щита, което е лошо според мен. Аз, да, всеки път като си фърдам тъпата змия на презареждане. Знаеш кво, викаме, е това е добра идея, един хадулкен. Сам някой да не ми дойде в гръб, всичко ще бъде наред. Би го, бе! Чакай се, ще го оцеля със стъна, не! What the fuck? Рип! Рип, you piece of shit! Убиха то, бомба? Бомбоманчо? О, останал го! Yes! Оцелих някой човек с змията си. Они! Оцелих някой човек с змията си. If you know what I mean. Това много дълбоко им влиза. Къде се закачета? Та игра се получава добре между другото. Харесваме такива по-напрегнати игри. Не искам просто игри, където ние риним или те наранат. Вече тази игра за момента според мен е много фан. Ако не ми скокне на мене. Ето, тяхния хилър е направо отвратителен. Скачащия мишок. Просто не знам за какво става дума. Вече тази схема с презареждането е доста хубава. Ебе, защо отиди... Опа, бък! Бък!
Бък! Крил копля тако! О май гад, колко е кръв! Хадукен! Стън! Оба! Фак! Я спре го убихме. Ова ще да е перфектно на колко хилата стана. Иска бих си ултимейта за нищо, брат. Много съм прост. Вземи ли още, още 20%? Е, добре, това ще е хубаво, това ще е хубаво. Презареждане според мен ще е хубаво, още 20%. Ви знаете ли, че има и loadout, май за презареждане, май може да стигнем до 50%. Презареждане или 50 или 60, което ще е лудница. Ма в момента се развивам за... О, това е много по-приемливо, бе. Винче сидиш се, такъв хубаваш си дясното копче, да е на време формаш на земята някакъв гор. Замерваш постоянно танкове с змии. Или можеш да спамиш просто прилога от представяш си, е така. Винче, готи геро. И като дизайн, и като всичко. Ето скил на Омакев. И какво ще кажете за този герой, бе? Аз съм чувствал, че не използвам дясното си копче достатъчно. Просто трябва да се науча да го спамя. Поради простата причина, че всеки път като го пусна на някой, аз почвам да се пълня заради един от лодаутовете си. Да вземем Heaven. Хало, бепце, какво става? Аз никой не съм имал проблеми с този сайт за Team Fortress Metal, между другото. Какво ще кажете за този герой, бе? Туп! А ултимейта му е много мощен според мен. Това масов фиер, ако го фърлиш между няколко човека и, например... Ломбо комбо може да направите с този ултимейт, разбирате. Например, Виктор с... Виктор с ултимейта си. Може да го направи много лошо според мен. Сега ще оцелим ли? Напълно не. Оп! Снайпера никой не го закача. Танка им умря. Ето, хилваме, хилвам всички, няма проблем. Живота е хубав. Убиваме даже още един човек. Бич! Get wrecked! Масия! Мафия? Снеби тоя стън, бич! Хадукен! You just got Hadouken, my friends. Оле, стофир. В туалите, ой, това пич нещо омрази ли, какво? Вау, наистина омрази. Аз ще се дръпна малко. Аз смятам да се дръпна малко. Yes! Най-после количката е пипната. Чакай, чакай, ела тука, Викторе. Добре, то може да би има 10. Но ние всичките сме някакви здрави, what the fuck? 10, 10, 13. Знаеш кое, така ще наливам по тях, пък от стане. Има ли смисъл въобще да спирам да бия? Танка е мъртъв, Killing Spree по 3 с спорта. О, Викторе, не умирай! Чакаш, мачу. Тек, аз казах, не умре, не умре. Фанта колба, ес, май го цели с колбата! Добре, просто с... Просто, аз знам, че изглеждам доста концентриран. И то се е така, нали? Оу, оу. Добре, няма проблем. Това не е тоя хил. Ева, знам, че са фаер имуни. Оооо, фира истински. Танка ни е толкова мъж, че наистина. So fucking manly. Що? Що правиш такива неща? Тяхния хилър? Рип. Чакай, ма те имат много хилъри май, знаеш кога ще се дръпна. Бък, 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 бък. Ай, ука не е букука! Иска да убие снайпера! Буро, колко хил имаме, те нямат ли антихил, бе? Имат, един само. Оооо, това беше лошо. Бе, както и да, очаквах да стане друго, очаквах да доджна бомбата, ама. Какво става, Венда, добре, защото стрима, човек, как си? Хадукен!
Това е... Колко е лопнат тоя ултимейт? Той къде ма качи? Аз нямам проблем, аз съм тук горе, бро. Бихме... Вау! Марсия, аз това чувам. Оу, шит. Добре. Тоя герой имам чувство, че тази игра още няколко игри застана добър с него, защото се чувствам като пълен буклук. Мости... Имам... Кво? Мост Eliminations? Топ Q стик. Аз? Кво? Аз и дървото сме имаме най-високия Q стик. Я съм 38 елиминации. What? Еми... Пичо, я смятам това да е крайната епизод, ако този герой ви харесва и искате още клипчета с него, оставяйте един thumbs up или оставяйте предложение за герой, който искате да цъкам в следващия клип. Както винаги, мерси за всички лайкове, мерси за подкрепата, надявам се, че ви харесват и бай-бай! Ей ти, да ти, хареса ли ти този клип? Виждаш ли това копче? Прасни му един лайк! То тайната е, че ни ютуберите са храним с лайкове. Долу, остави коментар, какво мислиш за видеото. Или ако имаш въпрос към мен. Аз нямам живот, тъй че за всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...